стратегията бр. Или. Бърра. Да, бъра, ра, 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 ра. А Купи, ремонтирай, отдай под найем и рефинансирай. Каква е целта? Купуваш имот. М -м. Правиш му хубав ремонт, за да може да му вземеш добър наем. Като го дадеш под найем, рефинансираш кредита. За, смисъл. Или теглиш ипотека, за да можеш да си изкараш парите от инвестицията. Да. Или ако ти днес купиш имот с 100 000 лева, да. вкараш в него 30 000 лева, М -м. ти ще покачиш стоеността му. Да. И след това пускаш наемател, който да живее под найем в него, да ти плаща добър наем. Идваш банка, отиваш банката, банката ти прави оценка на имота и тия 130 000 лева, които ти си вкарал в него, тя ти ги дава. И ти ги изкарваш. И си готов да продължиш към следващия. Да. Тук за мен е лично основен ключ е ще трябва да разполагаш с парите за първия имот налични. Да стартираш? Да. Тоест, mm -hmm. Тук стратегията на кредит ще е много трудно осъществена. Всеки, който планира да започне тази стратегия да я прилага, ще е изключително трудно да я прилага, ако ползва пари на заем. Поради простата причина, че когато дори момента за рефинансирането той ще може да изкара много малка сума, която няма да му е достатъчна да изпълни следващата сделка. Или примерно ще му е достатъчна за самоучастие, обаче няма да има пари за ремонт. Затова е важно всеки, който прилага тази стратегия, на първо място да има парите за имота, за ремонта, за основния. Митко Калайджиев в едно от предните видеа казва а аз съм на принципа, че трябва да имаш парите поне за два имота. Тоест да купиш, да направиш два имота, тогава да изкараш парите от единия, Mm -hmm. Да купиш трети, да завъртиш нещата и да имаш един имот, който не е обременен с ипотека. Който да ти помогне, примерно, ако нещо се обърка или в някакъв трус на пазара, да вземеш ипотека на него. Да, е не да, да, да си. като един вид като застраховка. Mm -hmm. Обаче при мен е да имаш парите за един имот. Тоест, тук е стратегията за хора, които планират кредит, според мен отпада и е добра опция. За няколко човека, които заедно могат да се обединят, да си обединят парите и да го направят това нещо. Въпросът е вече, връщаме се на момента с хаос хакинга между тебе и строителя доверието. Дали имаш такива хора в заопкажението си, с които можеш да предприемеш такова начинание? Mm -hmm. Защото покупката на един имот, ремонта на един имот и после продажбата на един имот е съпроводено с много важни решения. Да. Какво да. мислиш за. Той е тип стратегия. Виж сега, дай да го разгледаме бърърато като първо през призмата, нали аз виждаш винаги тръгвам през призмата ми като човек, който занимава с недвижими имоти активно и цяло само това правя да. и второ като човек, който развива брокерски като бизнес Или, и да, да и ще и го погледнем да. и като клиент. Да. Първо ми е а, стратегия, която е така най стратегия. Са да. за найми, само че да. на хард левел. Со, там се е да. пуснал кредити, мредити, защото нещо е изключително сложно и, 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 говоря, че има много елементи, които на практика а, не зависят от теб, защото там имаш банкови институции, економически ситуации и така нататък, които за Дай да ми пани е печалбата накрая, ми примерно тия стотина там, 200 л. разлика между ипотеката да. и, и, това, какво ще ни остава в джоба. Ем, брат, много ми е рисково за активен инвеститор или активен а, предприемач, като смятам, че съм аз. А второ, това нещо с кредитирането, с превъртането, това, това нещо а, създава. А, нали, ако имаш вероятност, както ти казах в началото, че може нещо да стане, и ти ще носиш отговорност за това нещо. Да. На, на един имот, ай представи си какво е както са Христо и там Българиан, България капитал. Да. Те, те също са варници, доколко зна. А, и ИЦО... цу... Опасна радост си е, ви там. Да, не знам, защо така са. Е. Знаеш Хъм... защо? Може, защото сме морски град. Там само Климата. той върви дала верата е вървяла. Верно ли, че ви там нямате пистолети ми се разхождат с харпуни? С харпуни, да. е, <laughs> <laughs> No, много е сложно всичко това. So, много и, и много вземен капитал имаш там. Да. So, uh, говорят хората колко голямо портфолио от имоти, които ти зад гърба имаш брутално много вземен uh, капитал. Да. Банков, нали, кредити, а, които. Веднага ги завъртам и ми, добре, ми те с пари ако ги вкарам в хаус uh, нали? хакинг. Да. Които не ми изисква толкова усилия, но пък ще изкарат много повече пари. Да. Тъй че това нещо във времето, а, дай да видим да се срещнем с човек, който ако не дай си Боже, нали? съ случи да падне пазара, да видим колко човека ще оцелят след това и барара. Защото е много готино да придобиеш едни активи с чужди пари. Ами виж, а дай да видим какво ще стане Всички сега очакват а, един трус. Аз доколкото знам, Юлия Тонкин се занимава с а, такъв тип инвестиции. Купи, отдай под найем, рефинансирай. И ако се срине пазара, след този трус може да го поканим и да му зададем въпроси. Ще трябва е да мине малко време, според мен, да видим ластика от този трус. Да, нали, какво да. ще се случи. Е. Но тази стратегия е много. Примамлива, тя звучи много красиво в очите на частното лице, на да. обикновения човек, а да. то, с който блъска от 9 до 5, от, не 9, ари от 8, да. а до 5 в билата и, и той иска по някакъв начин да се отърве оттам, това е спасение брат, та... да. Да. много хора виждам да го правят, не, а... не знам, това е стратегия много тип, по-скоро -по е за клиенти. Или ако това е стратегия за мен, за някой, който е по-напреднал. Имаш пари за един имот и имаш добър основен източник на доходи. Така. Тоест, източникът ти на доходи не зависи от сделката ти с имоти. Сделката с имоти, която правиш, е по-скоро да задържаш имотите. Добре, окей. Тоест, ти не разчиташ да взимаш пари от тях. Добре, окей. Ти взимаш първия, да, аз го поднаем. Аз съм съгласен. Да. То, какво се случва тогава, когато, както казах в началото, ти имаш 10 апартамента и 5 от тях ги изсипят някакви студенти? и правиш ремонт за по 20 хиляди на пет апартамента. Еми, слушай, залагаш, на уникалите. Залагаш, да ти залагаш един резервния да, да. Е, брат, добре, окей. И да. след Обаче, това почваш да трепереш, че разходи, другите 5 да. пет няма да ги, да ги тях. Да. Дари, ама аз имам договор, в който ще го съдя, брат. Кого ще го съдиш? И колко време ще го съдиш? Първо, а, нали, защото ти на адвоката му плащаш през целият процес, в който работи. И, нали, примерно, ако успеш да осъдиш другото лице, се надяваш пък то ти плати парите, които си дал и за адвокат. Кога ще, ги вземеш с пари? Да. Това е много. А, много отива във времето. И си мисля, че. Не е моята игра. Да. Правят го, не искам да кажа, че не работи или че е кофти. ето, видимо, ги правят някакви хора. не е моята игра. Ние видяхме през очите на брокера, хаос хакинга е по-близко, отколкото бърърът. Не ми да? През очите на клиента? Това казвам. През очите да. на клиента, БРРТ, асоциирано с найема, с много по-малко интелектуално участие, защото нали, да въртиш модерната да. househacking или, или флипването, тук се изискват специализирани знания. Да. Там се изиска едни пари, купувам пък някаква банка пари, да. Да, и чакам. Да. Нали? Пасивно е, там е по-пасивно. Но пака, моето усещане за бърато е се едно най-мина хард. На мортала пускаш хард да и бой. Много е сложно. Много, много, много елементи. За мен, аз нямам търпение някой ден да имам възможността да я приложа тая стратегия. Бъръръл. Защото, да, защото направя това означава, че съм си подсигурил много добър основен източник на доходи и съм събрал такива пари, които ми позволяват вече да се ориентирам към задържане на емоции. Или с други думи, аз. Наймателите ще ги изплащат или поне огромен процент от тях, аз ще трябва много малък процент да доплащам и след един определен период от време тези имоти на 100% ще са мои и ще съм почнал с okay. един имот. Да. А добре Ничо, защо никой не разглежда въпроса като това да повиши основния си бизнес и, и, и доходоисточник, да го повиши да. до степен в която, Що да ти е нужно да взимаш кредит на практика? Що просто не дигнеш при бърът, темпото? При, бърът, при бърът, кредита ти е, първият мод трябва да ти е Дада, без да, без окей. Въпросът е, що не дигнеш темпото, е, брат? Защото е по-лесно да работиш с чужди пари. А, Щото, е, пак сега... търсим лесния вариант. <рък> ти, той не е толкова лесен. Ти си създал предпоставки да е лесен. Обаче пак си имаш рисковете. Тук го разглежда. Да. Пак стигаме да. до елементарното Щото, нали, мислене. Имаш, имаш втори мод без ипотека, обаче имаш първи мод, който е обременен с ипотека. И реално имаш два имота, и една ипотека. Да. И като имаш два имота и една ипотека, от двата имота взимаш найем и те погасят едната ипотека, даже ще остават пари. Затова веднага ипотекираш втория, взимаш трети и се получават три имота, две ипотеки. И така винаги си да, да. с един найем повече, отколкото ипотеките. И ако си правиш добра сметка при а, купуване на това, тогава няма как да се объркат нещата. Добре. смисъл, лично, лично според мен, затова ти казвам, аз нямам търпение. Това никога не го, съм брат. го прилагал, само съм го чел. Мисля в тази посока, обаче то според мен е за, то е за по-късен етап. Тоест, ако си на 25 години, тази стратегия не е за теб. Или примерно, тази стратегия е за теб, ако на 25 години имаш основен източник на доходи. Иначе, ако ме питаш, по повечето хора не работят в посока да се покачват. Личните доходи, защото всяко едно покачване на личните доходи е свързано с а, повече отговорности, повече задачи, повече а, блъскане, повече блъскане, а ти виждаш и хора, които искат да, е да имат отговорности и да бачкат яко, Ма, както каза на симталеб в неговата книга, да заложиш своята кожа. Точно.